Езеро пълно с скелети, дяволско гробище, най-мистериозната гора в света и много други. Днес в това видео ще научите за места, които са научно невъзможни. През 1908 година жители на Руската империя стават свидетели на падането на Тунгуския метеорит. На тази тема са посветени много статии. Повечето медии са подминали тази находка, но на 400 км от самото място е открито гробището. То е представлявало истинско парче земя, върху което не е растяло абсолютно нищо. Ако животните отивали там, то веднага са се разболявали. Хората припадали или са се разболявали. Съгласете се, като се има в предвид, че падането на метеорит теорията е станала през същата година, тези места определено трябва да са свързани. На този фон за основна теория на гробището се смята падането на друго, малко по-малко чуждо тяло и замърсяването на земята ни от него. Според местните жители, които са били наблизо, когато през 1908 година се е образувало дяволското гробище, на една незабележима горска поляна се е появила дупка, наподобяваща кратер от снаряд. От нея е излязъл черен дим, а наоколо било непоносимо горещо. Но по каква причина хората и всички други същества изпитват безпокойството, когато се приближават до това място? Според информация, получена от уредите, там не е имало радиация. Температурата също не е необичайно висока. Сякаш нещо непознато за науката принуждава учените да се въртят в кръг и да правят объркани предположения. Спящото село. Притеснявайки се за здравето си, жителите на Казахстан се страхуват да надикнат в село Калачи. То е станало печално известно с масовото заболяване, което е поразило жителите на селото през март 2013 година. От тогава учените се опитват да разберат защо хората на различна възраст внезапно заспиват в това село за период от 2 дни до няколко седмици. Веднага щом държавата е научила за тази трагедия, тя незабавно е стартирала програма за масово пренаселване, но много хора така и не са пожелали да напуснат градчето. Има ли нещо, което да е добро във всичко това? Някои хора живеят там, където искат да живеят и споделят полезна информация с учените. Просто си представете, че не се е случвало нищо необичайно. Представете си един нормален ден и изведнъж всички ученици, магазинери, учители, бизнесмени, всички, които са в този град, заспиват за период до няколко дни. Тези, които са се възстановявали по-бързо от останалите, говорили за някаква слабост. Разбира се, те са нямали никакъв спомен как се е случило всичко това. Последното огнище на болестта е регистрирано от лекарите през януари 2016 година. През това време броят на засегнатите хора е надхвърляло 130. Първоначално лекарите не са виждали в това проблем. Те са смятали, че всичко това е масова алкохолна интоксикация или резултат от употребата на забранени вещества. Тази версия обаче не се е потвърдила. След това всеки засегнат бил изследван за различни инфекции и вируси. Нямало възпалителни процеси в организма или травми. Следващата теория, която учените проверили, е била за радон. В селото пристигнали служители на Националния ядрен център на Казахстан от урановите мини, които са направили сондажи и взели проби от водата и почвата. Мислили, че отговорът най-накрая ще се появи, но отново нищо. Ако си мислите, че по пътя на пробите и грешките някой се е доближавал поне малко до отговора, това не се е случило. Хората и до ден днешен нямат представа какво се е случвало и вероятно все още се случва в това село. Възможно ли е дори да става дума за експерименти на извънземни? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Нека да продължим. Пукнатина в океана. През 2022 година, някъде на дъното на Атлантическия океан, учените се натъкват на тези необичайни следи. Никой не е успял да каже какво всъщност е това. Зародила се е теория, че там има нещо скрито под земята. Както може да си представите, те не са стигнали до никъде. Тогава учените помислили, че това е някаква следа отгоре, но и за това не е можело да се каже нищо добро. В крайна сметка, най-добрите умове на нашата планета са стигнали до извода, че всичко това е свързано с някакъв активен вулкан, който се намира наблизо. Той е подготвил нови изригвания с такава сила, че дори би направил дупка в океана и би образувало подобна картина. Дали ще повярвате в това или не, зависи от вас, но лично на мен ми се иска да мисля, че това са просто някакви следи от морски същества или обикновени течения и никакъв катаклизъм не би се случил.
Приемете факта, че да се гадае по утайката от кафето относно нещо неизвестно в науката, нещо подземно или нещо намиращо се на голяма дълбочина е съмнителна идея. Нека да помислим как можем да помогнем на учените да обяснят това дърво. То е открито в Италия. Това не е само едно дърво, а две дървета. Те се броят за едно. Това дърво се нарича ефирно непаразитно. Растението расте върху повърхността на другото. Само че такива растения обикновено са малки по размер и по никакъв начин не са способни да растат до такива размери. Освен това, тези дървета по някакъв магически начин нямат никакви проблеми с храненето. Те продължават да цъфтят и да впечатляват с величествения си вид. Поради редица подобни фактори, някой от учените не може да даде разумно обяснение за това, което се случва. Не знам за вас, но лично на мен кръвта ми се смразява във вените, когато гледам езерото и си представям, че всичко това е вярно. Езерото на скелетите. Това е високопланинско езеро в Хималаите, на територията на Индия. То не е известно с дълбочината си, която има само 2 метра. Представлява ледник и е разположено в планината на височина около 5 км. Отскоро са започнали да я защитават и са поканили биолози и обикновени туристи. Цялата работа е в това, че всяка година се откриват различни предмети и скелети на тези места, които при никакви обстоятелства не биха могли да бъдат тук. Например, на тази снимка дъното на мистериозния водоем и бреговете му са осеяни с костите на повече от 500 човешки скелета. Това между другото е причината езерото да получи своето име. Подробният анализ на останките показва, че повечето от костите принадлежат на мъже. При изследването на ДНК пробите е станало ясно, че костите принадлежат не само на племена, живели наблизо, но дори и на различни етнически групи, които пристигали тук със странната честота от около един или два пъти на 100 години. Нещо повече, някои от тези хора били от източното Средиземноморие, което означава, че няма как изобщо да са дошли тук. Наоколо е нямало нито един вирус или болест. Всяка година, като по разписание, се появяват нови подробности и нови корекции, които променят по посоката на историята, а това, което още променя посоката, но само като илюзия, е един магнитен хълм. Нито един учен по света не е успял да обясни този феномен. За да ви е по-лесно да разберете тайната му, ще ви дам един пример. Ако спрете автомобила на хълма и си махнете краката от спирачката, той ще започне да се движи не надолу, а нагоре по хълма. Ако излеете достатъчно вода на пътя, тя също ще потече нагоре по хълма. Мисля, че всеки от вас осъзнава, че това е в пълно противоречие с законите на физиката. Съществуват само две теории за това какво се случва. Първата гласи, че планината излъчва магнитни вълни, които привличат автомобилите, но не са в състояние да повлияят на живите организми. Според втората версия, това е просто оптична илюзия. Хоризонтът е скрит зад планината и човек има впечатлението, че пътят се изкачва нагоре, въпреки че всъщност се спуска надолу. На коя от тези версии да вярваме? Изберете сами. Дяволският чайник. Следващата загадка на природата се намира в Съединените щати, в Миннесота. Водопад с височина няколко метра се образува от река, която по странен начин е разделена на два потока. При един от тях всичко е много ясно. Водата се стича надолу, както е при всеки нормален водопад. И това е в общи линии всичко. С изключение на това, че вторият поток не е толкова прост, колкото изглежда на пръв поглед. Водата от него пада в каменен кладенец и изчезва в недрата на земята. Подземните реки не са нещо мистериозно и често се срещат в някои райони на нашата планета, особено на местата, където са разпространени карстови пещери и кухини. Но всяка подземна река има начало и край и в повечето случаи е лесно да се намери изходът на подземния поток на повърхността. В случая с този водопад обаче не може да се открие началото и края на реката. Изглежда, че водата от така нареченият дяволски чайник буквално се изпарява или отива дълбоко под земята, като снабдява с течност обитателите на отвъдния свят. Хоя Бачо. Мисля, че дори човек, който не е запознат с историята на това място, веднага ще забележи какво не е наред тук. Най-малкото дръветата имат изключително странен вид, винаги се чуват странни звуци, които плашат хората и животните. А туристите също говорят в един глас за странни силуети, които сякаш ги наблюдават, докато се разхождат из гората. И въпреки, че мнозина са направили интригуващи снимки и дори видеоклипове на странната дейност, не се е появило убедително и общоприето обяснение, което да хвърли разумна светлина върху мистерията. Единственото, което науката е успяла да открие по темата е, че в този район е имало мистериозни селища преди около 7000 години преди нашата ера. Може би всички тези странни дейности са свързани по някакъв начин с тях, а може би това е просто съвпадение.
тайнствените светлини. Сега ще ви разкажа за мистериозните светлини, които се появяват в долината Хасдален. Това място е заобиколено от малки общности с не повече от 200 души и именно местните жители първи са заговорили за аномалията. За първи път това се случва през 81-а година. Именно тогава уфолозите започват да изследват долината или по-скоро небето над нея. Цялата мистерия се крие в светлините, които се появяват някъде в висините. Същите тези светлини нямат причина за образуване. Появяват се от нищото и изчезват в нищото. Те също така са забелязани на различни места, от покрива на къщата до безлюдни места или в близост до някои сгради. Осъзнавайки, че е време да се реши този досаден проблем, уфолозите са брали цели 3 експедиции, но нито една от тях не е била полезна. Имало е чувството, че майката природа просто води хората за носа и не дава да се разгадае нейната тайна. Там, където са се виждали светлини, уредите или са се разваляли, или изобщо не са улавили сигнали, отчитайки напълно нормалните условия. Любопитно е, че при едно от тези прекъсвания се е случило следното. Учените са насочили лазер в небето към една от светлините и са го пуснали няколко пъти. Светлината също потеглила точно толкова пъти в отговор, след което оборудването на уфолозите отказало. Какво би могло да означава това? Историята за следващото място е започнало още през 1997 година, когато някакъв Уотърс се е обадил в популярна американска радиостанция и е казал, че близо до него има някаква безумно странна дупка. Мъжът съобщил на света подробностите и интересните факти, които лично е открил. Той се е обадил обратно на радиото с малка периодичност. Не е било възможно да се разбере дълбочината на дупката, но е бил сигурен, че тя определено надхвърля 20 кг. Това е било установено чрез тест, при който мъжът спуснал надолу много дълга въдица. Най-странното и най-интересното обаче не е дори в дълбочината на ямата. Съседът на Уотърс хвърлил там мъртвото си куче, тъй като нямало къде да го погребе, но няколко дни по-късно това куче по някакъв магически начин се е появило на върха на ямата. Пред мъжа и съседа е стояло абсолютно същото куче с идентичен нашеник, петно на гърба и цвят. В едно от другите истории мъжът споделя, че от ямата идвала странна музика и дори гласове на предци. Може би това е някакъв временен портал или извънземно явление.